измина господин Костенурчо? Излезнаха ли бе тата акотата навънка? Кой си измина господин Костенурчо? Свивчици дава. Кажи на мама нещо. Ти с мама най-много говориш. А мама заговори го нещо. Той е разсеяно детето, само се върти насам. С тебе най-много ли говори? Да, ама когато сме си сами. Пред публика. Да бе, тата, така е. Я им кажи и на другите да знаят и те. Кажи, тата, и на другите да знаят и те. Ококори. Някой така прави. Кажи им бе, тата, не знаят. Нека се умори поне. Кой ти маха оттам, а? Кой маха оттам? Кой маха оттам? Да си играе вечер с нас. Пусти им балонче. Пусти им, тата, по едно балонче на всичките. Ние като си играем с него, това ми просто повече хора като... Не прави ли балонче? Да, бе, тата, Рите, карай колелото, Не прави ли айде. балонче? Карай колелото. Значи ние вечер си говорихме. Айде, Малко като са повече хора и Кой ще лети на самолетче? много късно, до късно. По 11 часа мисля. Я, тия кои си бе? Кой тата е уху? Малко ще изберем, като се прибирате. Сега ще гледа телефона. Тръгваме ние. подгрели. Рошло? Не така като Хитлер. Не бе, той е Рошло така. Това бе, Рошло. Не искаш да седиш, а? Не искаш да седиш, искаш само право да стоиш. Не Айде, искаш, дигам те. Акън. Какво искаш да Айде, ти... пускам те, дръжте. На допето. Дръжте, тата, пускам те. Тук му се радвайте, аз ще малко да подготвя. Айде, дръжте, нали искаш да си прав? Ние тръгваме. Опа! Тръгваме. Първата Коледа на Дарилчо. На Дарилчо, първата Коледа. Да. Какво бе, тата? Кой се сърди сега? Сега Кой де? се сърди? Няма. Защото е Акън, затова сега пуска. Сега тата ще сложим новата дупа. Кой си сърди? Кой се сърди? Не, той като Добре, седи, тата, аз отиваме така да нека сложим прави. новата дупа, бе. Новата дупа сега ще Кой сложим. си сърди? Чисто Да, бе, нова това дупа така. Кой се сърди тук?